Здравей, България! В следващите минути ще включим доктор Милена Ангелова. Тя е анестезиолог, реаниматор, български лекар, който работи в Газа в момента. Помага в болницата Насър, единствената голяма болница, която беше останала в южната част на Газа. Става дума за Хан Юнис. Именно това е болницата, която беше атакувана вчера. Загинаха най-малко 20 души, сред тях и 4 журналисти. Здравейте, доктор Ангелова. Надявам се, че сте добре, доколкото е възможно това в момента. Кажете ни какво се случи вчера. Вие бяхте ли в болницата по време на двете атаки? 2 удара са били, доколкото разбирам. Благодаря ви много за възможността. Аз наистина... само да ви коригирам, мисля, че загиналите журналисти са 5. Може и така да е, да. Вчера в 9 часа ние напуснахме болницата, нашата група напусна болницата, за да присъства на задължително обучение. Така че ние не бяхме физически вътре в сградата. Тоест това е някаква случайност ли, че не сте били в сградата? Имаше ли преди това някакви предупреждения, че се очаква атака? Не, нямаше никакво предупреждение. Не. За новините пристигнаха по интернет, докато бяхме по време на лекцията. И разбира се, че те са изключително стресиращи новини. Това е поредна атака срещу Насър. Както това е втората ми мисия в Газа. Тук бях през май и през май болницата също беше атакувана. След това беше атакувана през юни. Мисля, че има повече атаки, между 5 и 6 за последните 4 месеца. Така че това трябва да подчертая, изглежда много повече като една, как да кажа, рутинна цел, отколкото като случайност. По това време в болницата колко пациенти имаше, колко ваши колеги лекари, имате ли представа? Нямам представа за точната цифра, но всеки, който трябва да бъде на работа по времето на тази бомбардировка. Тя се случи, мисля, че около 10 часа. Така че болницата е в пълен капацитет на това, което върши. Операции са се правили, реанимацията е пълна, спешното отделение е много натоварено. Всичките ми колеги са били на поста си. Трудно е да се каже колко пациента има в болницата в момента. Стаите са пълни, коридорите са пълни, не само с пациенти, но и с техните семейства. Така че болницата изглежда много пренаселена. Сред загиналите... сред загиналите има ли ваши колеги лекари? За щастие не е някой, когото познавам, но има загинали между тези, които са оказвали първа помощ, и мисля, че на някои от кадрите, които станаха така световно известни, се вижда как хора, които се опитват да помогнат, биват много точно оцелени с бомба. Да, 5 са наистина загиналите журналисти. Права сте. Няколко от тях познавахте ли? Това са били журналисти, които често са били в болницата и са снимали и са предавали оттам. Да ви призная честно, мисля, че само съм срещала Мариам. Не съм срещала останалите. Да. Успяхте ли да се върнете в болницата? Въобще в какво състояние е сградата и околността в този момент? Питам ви, за да разберем в крайна сметка какви са щетите, пораженията. Тази болница, единствената останала в южната част на Газа, нали е правилно това? Може ли да приема и да лекува пациенти в момента, колкото и условно на практика да можем да говорим за лечение и за медицина изобщо в този момент на това място? Разбирам ви. Болницата, ние се върнахме тази сутрин с градски автобус, вярвайте или не. Изглежда... Аз не съм била още точно на място на пораженията, но вижте, палестинските ми колеги, палестинския народ е свикнал на това. Те живеят с това нещо от десетилетия. Това не е ново за тях. Живота продължава, те продължават да работят, болницата функционира.
Аз след малко, след като свърша това интервю, влизам в операционна зала. Всичко си протича, не мога да кажа нормално, всичко е ненормално. Условията са ненормални, трагични, изключително тежки, катастрофални, адски, не знам още какви думи да използвам, но въпреки това хората продължават да стоят на поста си и да правят това, което трябва да правят. Въпросът е дали имат условия, дали в момента има ток в болницата, дали има вода, дали има консумативи, дали има медикаменти. Казахте, че влизате в операционна, това предполага да има, така ли? Ток има, вода има, медикаменти няма. Работиме с неща, които не бих работила, ако имах избор. Медикаменти няма и няма консумативи. Няма микролаборатория, няма достъп до някои съвсем така базови изследвания, които са нужни, за да могат да се върши работата както трябва. Казахте медикаменти, с които не бих работила. Вие сте анестезиолог. Това какво означава? Какви анестезии прилагате вие в работата си? Това означава, че използваме, да речем, да приспиме пациенти, използваме лекарство, което се казва тиопентал. Това е старо лекарство, което в момента почти не се използва. Има много така тясна индикация да се прилага при определени болестни състояния, но не се използва по време на анестезия заради страничните му ефекти. Това, което използваме и се използва, пропофол и кетамин, няма. Например, няма опиат, стилен кратко действащ опиат като фентанил. Използваме морфин, който е дългодействащ и не е пригоден за анестезия. Няма себофлоран, който е газ за анестезия, който е така много по-благоприятен за деца, например. Използваме друг, който не е лош, но не е това, което аз бих мечтала. Така стоят нещата. Кажете ни, според вас, защото имате преки наблюдения, ежедневни срещи с смъртта. Знам, че лекувате, опитвате се да спасите по-скоро простреляни деца, простреляни бременни хора с възрастни бебета, ранени от експлозии с изгаряния. От какво умират повече хората в Газа в момента? От раните си ли или от глад? ООН преди няколко дни официално каза, че става дума за глад в района. За катастрофален глад. Да. Това е, което каза ООН. Най-така тежката степен на глад, което е срам за цивилизования свят, че допусна в 21 век това да се случи на 2,5 милиона. Хората, смъртта е навсякъде. Смъртта е навсякъде. Умира се от рани, огнестрелни, от експлозии, умира се от хронични заболявания, умира се от остри заболявания. Умира се от всичко, защото няма какво да се направи. Смъртта е навсякъде. Но моите пациенти в голямата си част са пострадали от експлозии или този път, което е много характерно, от много точно нацелени куршуми в главата, в гърдите или в тестисите при мъжете. Или в гръбначния стълб, което оставя човек парализиран за цял живот. Аз имах един млад пациент в спешното отделение с рана с поражение в гръбначния стълб, който имаше поражение в белия дроб. Той почина на сутринта. За съжаление, моите палестински колеги казваха: слава Богу, той умря. Смъртта е по-добра от живота. Да. Имате ли отговор на най-сигурно трудния въпрос след всичко, което ни казвате? Въпросът защо? Защо се случва това? Каква е неговата цел? Видях вчера, че за болницата в Хан Юнис Нетаняху е казал: ужасен инцидент, много съжалява. Твърди, че това е ужасен инцидент. Имате ли обяснение защо се случва това? Защо едни хора на една територия трябва да преживяват това? Невинни деца, млади хора, възрастни в залеза си, които да завършат дните си по този начин? Вие ми задавате много труден въпрос. Ако можех да отговоря... Вижте, сионистката машина казва винаги така: това е грешка, ние се извиняваме, ние ще разследваме.
Ако четете исторически сведения, данни, книги и така нататък, това е модел на поведение още от войната с Ливан, пък и сигурно през цялата история на съществуването на тази държава. Не сме цели, ние сме морална армия, не целиме, не се прицелваме в цивилни. Това, разбира се, са лъжи. Ционистката идеология по същество е идеология на расова дискриминация, на расов... как да кажа, не идва думата. Но това е причината. Това е идеология, която е човек. А обратната гледна точка... Да, обратната гледна точка дали разбирате? Това, което в Израел казват. Хамас, терористи, зверствата в кибуците. Разберете, Газа не е страна. Аз това го разбрах, като напуснах последния път. Газа е затвор. Газа не е затвор, Газа е концентрационен лагер. Като кажете Газа, мислете за концентрационен лагер. В затвора хората отиват след справедлива присъда. Тези хора, палестинците, са в концентрационен лагер поради единствената причина, че са родени палестинци. Няма друга причина. Това е тотален контрол върху територията на Газа от десетилетия. Това е третото поколение на нагбата. Хората не могат да пътуват, не могат да излизат, не могат да... Електричеството, водата, храната, всичко се контролира. Паспортите са израелски. Паспортите на палестинците са израелски паспорти. Така че това е концентрационен лагер и трябва да се кажат тези думи, за съжаление, за да е понятно. Аз не разбирам българските коментатори, които се опитват да защитават Израел. Израелската позиция е незащитима. На финала сме изтечени времето, за съжаление, но въпроси свързани с начина, по който вие живеете, вие къде живеете, вие имате ли храна, вие ако си порежете пръста, вдигнете кръвно или ви приушее за вас, има ли лекарства и оставате ли там въпреки всичко и до кога? Оставам тук за сега. Не е въпрос за мен. Аз живея в относителна сигурност, колкото може да има сигурност в Газа. Въпросът е за 2 милиона палестинци. Но не само в Газа, но и зверства стават и на западния бряг. Така че да не забравяме западния бряг също. Не е въпрос. Аз съм добре. Виждаме зад гърба ви едно чисто синьо небе. Къде се намирате в момента? И ако можете да завъртите камерата, да видим какво е около вас, ако не ви затруднявам. Това е 4-ти етаж на болницата. Това е докторската фундация. Това е Хан Юнис. Ако виждате, има едно струпване на хора долу. Това е моргата. Има загинали. Това са хората, които се молят за починалите. Така изглежда. Починалите след последната атака по болницата в Хан Юнис или е имало и други през последните часове? Мога да кажа убитите. Убити хора. Така са били убити. Предполагам, че загиналите вчера по мюсюлмански обичай са погребани вчера. Може би са други загинали, защото имаше тежки бомбардировки цяла нощ. Да. Доктор Ангелова, благодаря ви за вашия разказ. Разбрах, че влизате сега в операционната зала. Пожелавам ви лека работа и да се пазите. Благодаря ви за възможността. Благодаря и аз. Време за реклама.